Давай! Давай! You happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Лизни малко! О! Лизни малко, као! Хайде върнете стата, се оправите, Киро! Киро, върнете стата! Да направите... Киро, върни да вземеш действеността стата! Върни да вземеш действеността, още действена, че! Още действена! Гашки! Закъпи гашичките! Скъсай гащи, сега се вижда сливата, гледай тук космясала, човек. Космясала. Добре се обръща. Киро, вижда са пръснали за теб. Киро, налегни малко, е. Киро. Малко тече. Налегни малко, налегни. Не души, бе. Не, знаеш колко са докали. Киро, служи на Елон, че е действена. Ай, почивка 10 минути, толкова му трябва така да учи. Стига ми толкова. Take a minute, man. Take half an hour. Ой! Убиец! Тя така е по-любилна, не? Убиец на любов. Той го обича по-слабички явно. Той иска да не бе повече по-късно, по-големи цици, така да я направи. Бак си никакъв лов. Так виж колко хубав фейс, нали? Такъв сам Да, с конкурс ли избира? Нямаше ли брунетка, ма? Виж, даже твоята има коса, моята е неокосмена, даже и горе. Да, ще ми работя на банката. Тя е русичка. Няма да я покарам. Нямам смисъл, той Тя не изневерява. знаеш кога се първата брачна нощ? Горчиво! Опа, първата взе Горчиво! Горчиво! банката е анорексична, бе да го. той се харесва от друга, как се вижда на компютъра. Ще му Не, оставим той се харесва от друга, там на компютъра. подарив и ще направим филм. Ма тя няма дупки, човек, те са защити. Той не трябва да отпори. Стата от никаква преди, имаше дупки. Защото ни отпори. Виж какво дупки има. Тук те и какво правят. Да. Отвори путката, човек. Отвори путката. Опа, ето цицката. Виж, отворихме. Отвори путката, човек. Стига, бе, не! Но пък вече не е действена! Чакай ги, бъде, остане жена ми. Айде, остане жена. Айде. Киро иска да се я запази само за него. За брачната вечер иска да се я запази. Киро, би първо, заеби. Сутиена си свалил на жена ми, педерас. Това ми е в кръвта.